Здравейте хора, аз съм Сашо и днес ще играем Майнкрафт. Нека започваме. Ще разгледаме първо лаповете. Нека отидем на лап Enchant. Да, ето го и него. Да, Warp Enchant, това е. Нека да отидем при Warp Food. Това е само описание на клипа, на сервера. Няма да играе. Ето го и Warp Food. За животни. Ето го и него. Да, направи си плод. Ето го и моят плод. Да. Нека да отидем на Warp PvP. Ето го и Warp PvP. Нека преминем при Warp PvP дупка. Ето е ние. Нека преминем при Warp Shop. Ето го и него. Да. Ето, нека преминем към Warp Survival. Ето го много. След тази линия може би има PvP, не съм гледал. Нека отидем при Warp Vote. Трябва да имате ключ, след като напишете вод и ви дават линк. 3 линка.